Здравейте хора, аз съм Дими и днес ще снимаме на Грани. Така, не съм много добър на тази игра и се извинявам, че отсъствах седмица и половина. Просто нямах възможност да кача. Извинете отново. Но аз почти нищо разбирам от тази игра. И за това, моля, пишете ми коментари как да играя. Добре, сега би трябвало да цъкнем play. Само един път съм играл. Difficulty. Extreme, Hard, Normal, Easy. Добре, ще играем на Easy. Така. Сега. Знам, че се събуждаме в някаква стая. Горе-долу знам как се играе тази игра. Ако не мога да успея от първия път, извинете, но просто не съм много добър. Така. Да, аз научих сега едно трикче. Тъй като на Easy е... Чакайте само си го преместа. Няма. Тъй като на Easy е бавна и затова правим така. Бягаме бързо сега, проверяваме. Би трябвало тук нищо няма. Чакайте малко тук сега. Това е част от пушката май. Къде ме? Опа, уби ме. Сега какво? Втори ден ли? Да, втори ден. Сега почва втория ден. Сега, къде ще се събудя? Май на същото място. Да, на същото място. Вазата е паднала. Добре, този път сега няма да правиме този глич. Защото не знам къде. Си увелича звука, че нищо е. Какво стана? Защо? Не. Капан. Това май за колата. Ай! Бягай! Бягай, спасете си живота, момче! Сега трябва май да изчакаме. Така бързо! Дай надолу! По принцип знам как се минава играта. Weapon key. Добре, баба. Време е да те приспиме. Само къде беше оръжието? Да. Сега трябва да проверим и първо тук. Картофлебън, окей. Книгата е тук. Колко неща? Нещо не. Тук не. Добре. Това къде е бабата сега? Трябва бързо да взема книгата. Къде си, баба? Няма стол. Тук ще дойдеш. Какво е това две? Пишете ми в коментарите, защото само това две. Знам, че е долу за паяка, но не знам как. Баба! Трябва отверката ни. Трябва. Не. 2 минути, бабата няма. Сега от тук ще минем. За да отвориме. Така, опа. Така. Бум. Това бързо сега. Спринтираме. Да видим какво има.
На сейфки или падлоки. Искам да избягам с колата. Yes! Не! Ще го хвърлих. Сега. Добре, значи ще минем отвън. Към нещо не. Добре, дано има отвън. Е тук бараката. Нещо, което да ни помогне. Горивото. Добре, перфектно. А само гледам да си отвориме. Добре, нищо. Така бързо по тунелите, които бабата е направила за нас. Тичаме. Те го хвърлим долу. Падна. Тук ще го хвърлим по стълбите. Бързо. Така. Сега ще сложим книгата. Или... Не. Да видим какво има птицата. И тук. Нищо. И тук. Колко не ми трябва. Не ми трябва повече ключове за колата. Стичаме тук. Даваме бързо. Бабата ни хвана. Нищо. За малко беше. Реклама. Чудесно. Ден 3. Сега ми пусна реклама. Много тъпо. Тъпи реклами. Така. Сега бързо тичаме. Правиме бъга. Така, сега. Тук нищо. Трябва бързо книгата. Battleflips с книга. Чудесно. Не, бабо, няма да играем Hide and Seek. Така. Пусна капан и аз бутнах нещо, не знам какво. Бабо, идвай. Плейхавки. Така. Сега. Бързи, не ми трябва. Може да направим пушката. Хайде тук да е гънчен ключ. Не ми трябва. Оф. Изобщо не е хубава играта сега с мен. Къде е чука? Клещите.
Къде са? Как не съм го видял, човек? Добре, това за вратата може да ни помогне. Значи, какво ще ни трябва за вратата? Чука! Клещи имаме. Добре, може да избягаме с вратата, между другото. Това трябва... О! Знам къде е плейхауски. Знам къде е си. Прас. Защо дойдох тук? Аха, да, добре. Да падлоки. Добре, там сигурно ще... Ще е там между другото. Да. Ако е мастер ки, ще е страхотно. Така, това вече ни трябва. Дъска. И мастер ки. О, майко мила. И бърци са там. Добре. Мисля, че ще избягаме. През вратата обаче. Само не мога да разбера къде е другото коглилче. Така бързо сега минаваме от тук. Какво има тук? Част от картината. Естествено е заключено. Хайде. Темната за птицата. Къде може да е в другото? Къде може да е? Чука. Долу при паяка. Тоест майката на Грани, сестрата на Грани, лелята на Грани. Моля. Естествено. Добре, нищо. Ще ми интересно. Прозвуча звук, бе. Добре, значи, ще бягаме с вратата. Там много бързо трябва да остава това коглилче. И къде е второто? Къде? Мисля, че го видях. Ако съм видял второто коглилче, би трябвало да съм се измъкнал. Но ако не съм го видял, ще е много тъжно. Къде бе, брат? Бабо! Спри! Дразниш ме! Добре. Майко мила, добре, че видях колко по стената. Къде е личката? Бабо, не падай върху мене. Влезеха. Баба, не ми харесва. Внимавай малко. Ще ми удариш краката с твоята грозна муцуна. Така. Ако там е коглила, ще е много хубаво. Вау. Така. Сега. Моля те. Добре. Едината кожа има спарк плак. Ей, там може да е спарк плак. Тук колко е? Хайде, оглед си да ски. Несо. Нямаме спешалки. Още нямаме спешалки. Така че... Не трябва това месо. Нищо. Все пак важно е да го имаме. Ако там е коглила. Там е възможно да бъде спарк плока. Добре, после веднага тичаме. Тази дъска. Хайде. Първи по-бързо, момче. Вярвам в теб. Хайде, кажи ми, че тук е коглила. Ренча.
Добре, има още шанс за тук. Карти. Ако там е масърки, ще е окей. Или динята. Ако е динята, също ще е много хубаво. Добре. Имам много очаквания. Something is inside this weapon. Melon. Не weapon, какъв weapon, какво оръжие. Моля ти се, моля те. Моля те да е Master Key, моля те да е Master Key, да е Master Key, моля те. Хайде игра. Аз не съм видял. Парк. Те харесвам игра. Добре, поне вече сме сигурни къде е динята. Знам и къде е Ренча. Имаме жичките. Ренчо за какво ни е? Трани. Не трябва да се измисля. Батерията! Ренча знаем къде е. Ренча много добре знаем къде е. Къде? Коре. Не бе. Добре, мисля... Скари се ма. Махни се! Ай, какво стана бе? Как скачих? What? Тамижичките. Тамижичките бързо. Батерия ми трябва, само батерия ми трябва. Това, само батерия. Така заключваме. Фак. Бабата откъде знае къде съм? Хайде, отключай. Това вече, ако не го чува тази баба, не знам какво. Бързо, ставай! Бързо. Трани батерията. Батерия и Master Key. Батерия или Master Key? Това ни трябва и се измъкваме. Добре, не прозвуча. Хайде, сипай. Сипай по-бързо. Отивам за Spider Key. Пушката не ми трябва. Ела, бабо, ела да ме хванеш, но ти не можеш. Така че си бот. Баба бот. Трябва ми отверката само. Да погледна какво има там. Защото ми е интересно. Така, включваме. Аха, добре. Седи си къде отверка. Чао, бабо! Бързо отверката. Добре. Взехме отверката. Бабата не знае къде съм. 100% съм сигурен. Тук съм.
пампуса. Бабата ме подводява. Още един капан пусна. А не ми е толкова сърдита да бега като вода. Така май ще се измъкнем. Разкарай се! Фак! Нищо. Така, Паячо. Не ми трябваш. Моля те, колко я. Иди ключ. Няма къде е пътя. По-близо! По-близо! Yes! Най-накрая! Най-накрая! Добре. Какво? Хвана ме? Моля? Хвана ме? През стената? Какво? Това паяк има супер сили някакви. Това е нечестно. 4. Избягахме през вратата. Почти. Освен ако нещо не стане и тъпата бабка не ме изпопа. Така. Фак. Това не беше добра идея. Не трябваше бутам. Добре, спасих се. Само да погледна. Нищо няма. Ще трябва да стигна. Как ме видя, бе, гата мръсна. Така. Бягай. Мастърки. Дай ми го. Пусих се. Yes! Бягай сега. Момче, спаси си живота. Избягай от тази мръсна къща. Избягай! Най-накрая. Добре. Спасихме се от къщата на Грани. The end. Еми, добре хора, надявам се да ви е харесало видеото.
Ако искате още такива видеа да правим, абонирайте се за канала. Лайкнете видеото и довиждане.